Здравейте! Намирам се на улица Бяла черква, началото на Южен парк. Сега ще ви покажа как от една кална поляна, без много пари, може да се направи нещо добро. Това е хем паркинг благодарение на каменните блокчета, хем зелена площ, защото расте трева между дупките на плочите. Направени са около 100 паркоместа, които реално заместват един етаж от подземен паркинг. Не е необходимо да се влагат много милиони, които да се източват, а с малко средства и желание да се постигне нужното. Всеки районен кмет може да обходи квартала и да намерят такива кални места. Само да имат желание. Трябва да се положат малко усилия, а не само да се разчертават с боя улиците и да се набиват колчета. Така се създават малки паркинги и се решават проблемите с паркирането, а не с налагане на данък зони.